Не мога екран пише в мене. Един път ли няма да съм аз, бе? Криваме и... Така казват импостерите. Крия... Криваме и Тино. Among Us. Така. Swipe карта. Няма. Бум. Too fast. Ела с мене. Accepted. Yes. Кай малко. Вън съм... Имам таска в електрико. Имам бензин. Окей. След бензина, ела с мене. Тихо, Лени. Ева. Електрикъл. Така. Имам да ти кажа стрена. Не, какво? О, тъмът ми е бил вътре. За малко ще я се издам. Аз ще си бил в вент. Къде е тялото? Тялото е в сторидж, бях на навигейшън, след това на шилд се разминах с Виви, тръгна Виви наляво и аз вървях след нея, обаче светлините се загасиха и открих жълтото тяло в сторидж, точно на където е изхода от шилд към сторидж. Само така ми потвърждавам, че беше на навигейшън, защото я видях на камерите. Кой отиде първо на дясно? Аз, Елекса, Монстъра, още някой. Монстъра, Виви и още някой. Последното нещо е, Рейкът си направи картата пред мен, между другото. Да, ти сигурно, защото си му извади от джоба. Виви след вторична... Мисля, че не е млад, защото не отиде надолу. Накъде тръгна? Накъде тръгна Виви след шилд? Имаше някой, който гледаше камери. Тя е мютната и май не знае да се мютне, защото за първи път ползва Дискорд. Не, не съм толкова глупава. Значи би трябвало това на камери да е клиент. Откъде да знам, смисъл, аз... Е, а тогава защо не отговаряш? Бях тръгнала към сторидж. Какво викаш, Фокс? Значи би трябвало да си клиент в моите очи, ако тялото е в сторидж. В твоите очи, боро ли са сузи? А Фокс, ти къде си? Аз в момента... Аз бях на камерите, това ви казвам. Отидох от кафетерия наляво към медбей, за да оправя светлините. Реших да взема пула така другия път. Видя ли някой в сторич? За да не ме убият. Ампула на крани се? Не, аз бях още от началото. Ми беше тъмно. Фокс? Ама как накрали се ампула? Тялото, като си излезнала, то е на склона. Не съм. Правил ампули. Какво? Началото само отидох към слайд карта. Той казва, че е тъмно, значи е тъмно. Хора, Лени говори и пита Виви. Изчакайте да се разберат. Как не си видяла тялото, като той е буквално на изхода на тунелчето? То беше тъмно. Ама той за репорт бутон. То даже не е само репорт бутон, то се вижда и тялото точно в кръгчето му ти влезе, защото тунела е само направо. Ма кое от трите тунелчета? От Shields към Storage. От Shields към Storage, нали, директно като излезеш, в смисъл ти не мога да минеш нагоре-надолу в самото тунелче и то ще ти излезе тялото със сигурност. Е, там му би последна Emperor, ама Emperor е мъртъв така че. Това е self report! Дали? Не мислиш, че е стане. Мислиш, че аз съм адекватна. Добре, аз само на Shields да ми кажа къде беше. Чакай. Не, те съди. Мога да... Ще го... Аз не го питам, аз за Shields. Брат, аз за такива глупости забравих къде съм, верно. Чакай. Правих, значи, на отвед съм в коридора за надолу към навигация и това виждам си фона. Значи правих астероидите, след което фърлих листата и за това е. Значи... Не, така е дук. Васил, Елекса и кой още са били вдясно? Аз бях вдясно, Елекса не видя. Правих и дал му лова горе. Добре, не правих. Не знам, аз кипам. Да, потвърждавам, че Васил беше на оксиджен, видя го на камери. Окей. Кой е Васил? Васил? Не. Окей. Да фак. Аз дори разбрах, че е вот това. Аз скипнах. Рей, ще скипнем, бе. Това е малко от шанс на импостера. Окей. Рейк, знам, че ме чуваш. Знам, че ме чуваш. Тъмно е. Надявам се да ти е кеф. Затова как те убих. Идем да си опра светлините, сам самичък. Така. Смисъл, това ще бе. Така. Има двама в електрикъл. Няма да хода в камери. Просто си обиколя така. Една обиколка за късмет. Една обиколка за късмет.
Така. Тук правиме шилц. За малко... Знаеш какво? Мисля, че Васил ми е с... Така, Васил е с към мен, имам предвид. Затова той е следващата жертва, нали? Нали? Така... Оп. Махаме се от тука. Искам по някакъв начин да убия Васил. Еми, няма да е Васил. Оп. А, чао, предлайц. Добре, правя си таск с числата три пъти. Аз стоях с монстъра, като ходихме към делото. Монстъра и Фокса с селфрепорт. Фокса го намерих на лоуър енжин, преди това бях с малки, аз се скам на моя чист. Аз, Васил, нали ме видя ти? Отидох да си направя шилд, след което се върнах, защото трябваше да напълня фил. Напълних фил, тръгнах към lower engine, напълних lower engine, там видях монстра. Оле, някой по главето. Така, казвате на lower engine, тя от така ли монстра? Не, пред електрикъл. Да. Имам бичи, къде си? Lower engine, мит на Фокса. Нали бяха ли? Монстъра и Млато бяха ли заедно, когато тиваха надолу? Тя беше на камери, преди това се скана пред мен, Млато е чиста за цялата игра. Окей. Okay. Значи е селфрепорт това нещо, аз отдолу идвах и нямаше цяло. Да, според мен е селфрепорт. Селфрепорт, работите могат. Моля. Ама, чакайте, чакайте. GMPG, къде си? Значи идвах отдолу от lower engine, бях на камерите, чекнах за секунда камерите и отидох се правя таска с числата, което се опитвам да го направя за трети път, ама натискате бутона. Да ма, бъде целите да го метнахме и той идваше отдолу. Или е отдолу, нямаше цяло. Тялото, колко ново мислите? Представа си няма. Според мен то не е ли дабъл кил? Чуйте какво стана. След като бях с тебе. Според мен някой тук ще е направил кила и се е махнал. Не, Фокса, и после отидахме и видяхме пред това тялото. Не е дабъл кил, защото е очолефна. Не е очолефна сега, той беше... Не, не, аз лефна... Така, ей, хвимата потнаха за телефона. Не, жене съм аз. Защото в третия монстър или младо. Не, жене съм аз. Така, вотнете... Аз Фокса да вотне за себе си и млада вотне за Фокса. Ага. Аз мисля, че са Шадоу и Лени. Но аз ще умра и ще спечеля, че ти остави един кил. Ама той в началото ме обладява. За Фокса да вотне вот да себе си, за да мога да... Чакай, Моза, кой вотна? Няма да стрелеш! Фокса, вотве за монстъра. Вие сте инвалиди, басе! Шадли и Лени. Не! Това става перфектно. Какво си толкова вреден? Това става перфектно. О, фак! Фак! Значи дъма бъга остана там. Така, към бутон. Бате, стига да го чека, аз! А не, ще няма как да се остави, защото да. Предния рунд, не ми, нали, ми по-предния рунд бяхте пак заедно на сторич. А чакай, ние бяхме ли кикнали не, някой? Това, не кикахме. Монстъра го е сел в репорт на обрат. Чакайте малко. Милата игра беше дабъл кил, цяла игра вие с Млад сте заедно. Не вотвайте, може ли да кажа нещо? Млад се сканна. Значи, аз видях монстъра на lower engine. Преди това Млад е била с него, нали? Да. Как ще стане кила без аз да видя кръвта, която излита навсякъде? Да, си дох отдолу. Ей, така като ти си втория импостър. Да, окей, щом смяташ. Окей, Фокс, пак правим същото нещо, вотвам. Ще избереме всички шикаваме. Мла? Да, вотнах. Аз ви казвам... Дови брат, не отказвам се, аз отказвам. Оле, оле, умирам. Поне е светло. Оле. Така. Така. Монстър, ела с мене. Монстър, ела с мене. Монстър. О. О.
Окей, рискувах тука. Рискувах. Вие го не боднахте монстъра, бе. Монстъра, да знаеш, убих ли аз буквално точно пред някой, се моля просто ти да се направи друг кил. Не, аз предположих, че ще направиш нещо такова и затова бързо да убия мод. Аз току-що бях третим постър тялото. Мерси за което. Ама, аз не съм се очурих. Колко се смях. Ай, правим последна и да лагаме.